Следната част може да закажат гората. That's part of the Royal Forest, I can say. Sorry. Нали те, баба? Ма е много красиво. Such a beautiful... Ha! Why was that? No! Baba! You want to go? Impossible! Мауни, маеш ли? Автобуси? Няма да ме блъсне. Хубаво. Мали. Be quiet. He's a scary dog. I regret. So. Идва кола. There's a car coming. Oop. Къде са се пусили да си знак? Той се връщаме назад. Къде е? Няма го пъти. Има го. Това идва кола. Чакай! Я се първата скарат! Баба! Бог, къде отиваме? Там се Вие малко ли страх ме? няма страх, нещо. Вадили дупката тук. Идва на фанк, ще имат коли. Тие са от една страна. Оп! Къде гледаш сега? Щяда, падна. Ето, това е кучето. Нали? Бля! Това идва кола. Ила сте. Те пала сам! Бабо! Кой си така? Идва още коли е там! Нека извърват от тази страна, докато се... Scary episode! Fuck! Точно къде завива колата, зеленото там. Чак трябва да слезем надолу в града. Предполагам. Не! Не, има да вървим. Чаката не може. Ти си ходиш с мене! Само не може да дръсти. Що? Отмите жисите. Баба ми идва кола! Колата си е нататък. Ама на блъсни! No end of the episode! Виж кожина. Козна. Или какво да е там? Колата го убила.
5 minutes. Only 5, I guess. Onde Е, дис... се се така надолу. Да. Къде е? Пазите идват коли. Надолу. Ага. Окей да си в мене тук. Чули? Да. Идва на... Отзади идва кола. Къде са? Качвай са! Идва кола! Качвай са! Какво направя? Как се да пазиш? Аз се пазя, не съм малка. Идва кола там. И 21 секунди. Колко е сега? Не бе. Ила има кола. Те отиват и надолу, бе, баба. Бабо! Трябва да се върнем назад. Няма, още малко не става. Ви можете да ми слезем на града. Влизаме още до Монтилева. Кой не си надолу? Ако го няма там. Има го. Ако го няма. Бях пътя. Идва кола. Идва, те хвърлили така. Ух, ила. Спасибо. Духа ли ти косата? Ти кучета се спират. Could let the dogs out. Oh. Ама пъга. Тук е пътя. Джами. Па! Кажи къде? Кой е там? Идва кола. Внимавай. Ила. Бабо, идвай. Качва по-нагоре. Идват още 3 коли. 2. Качва се нагоре. Не, бе, оставя. Спрете, бе. Ила съм. Бабо, послушай ма. Я знам къде на вървете. Слизаме надолу. Аре, това не е страшното, нали? Аз сега да се изпътвам на Монтилева и слизаме към... Оф, спасихме се. Това не гъни, защото очи да го преживея. Гадно ли? Не. Ти умори са. Уморих се. Но не е гадно. Не ми се сложиш, ти се разсложихме до тук. Не, аз не хубаво да се. Ама да се разсложиш. А? Не се разсърдихме надолу. Мамо, бабо. Добре ме е като хода. Не се къде ти. Да. Ох, трябва още малко да слезем надолу. Айде, се изгубим, бе. няма да се изгубим. На голямото рано. Малко. Let the dogs out. Кучета, нали? Нали? Карате. Тихичко тук да минем и те. Ага. Не обичам да минем.